Бели пеперутки, къде отлетяхте? Дойде ли ви краят? Изберете дружки. Бели пеперутки, къде отлетяхте? Тази малка песничка някога я пяхме, беше в забавачката. Всичките в кръгче и едно момче стреляше с лъкче. Толкова отдавна, през коя година? Забавачка казваха на детската градина. В кръгче обикаляш, ето я изпираш своята пеперутка. Сам си я избираш, синята престилка, бялата якичка. Трябва да я хванеш, дръж се за ръчичка. Имам даже снимка, сложена в рамка. Всичките в кръгче, в него ние двамка. Чак да не повярваш, дали чувства скришни. Мънички дечица, само 5 годишни. Песничката пеем, аз избирам дружка. Името и помня, беше Теменушка. Може би е жива, но къде, не зная. Благодарим, че ни гледахте. Надяваме се, че се забавлявахте. Не забравяйте да се абонирате за още песни, истории и